Прекарвате ли часове пред телефона, компютъра или телевизора? Усещате ли напрежение, сухота и замъгляване на погледа под изкуственото осветление на офиса? Представяме ви Vision Relief плюс витамин B1 и лутеин от Grevia, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Иновативна формула, която подобрява зрителната острота, заздравява ретината, увлажнява очите, подобрява притока на кислород към тъканите и намалява риска от очни заболявания. Продуктът намалява въздействието на вредните ултравиолетови лъчи, подпомага зрението ви при работа пред монитор, подобрява адаптацията на окото към светлина и тъмнина, предотвратява образуването на тромби и предпазва зрителната функция от негативните ефекти на стареенето. Инвестирайте в здравето на очите си на време. Поръчайте Vision Relief от Grevia BG още днес и направете първата стъпка към по-добро очно здраве.